Hello, my name is Mike Crow. I explore the country looking for people who aren't afraid to get dirty. Здравейте, аз съм Беар Грилс. В момента се намирам в Павелската джунгла, която е изключително необятна и се намира на километри от най-близкото населено място. Ще се опитам да оцелея тук, в тези ужасни условия, без абсолютно никаква помощ от какъвто и да било външен свят. Да, в Павелско съм. Тук в един парк, в една горичка, много близо до къщи, да. На 15 метра 10 за да. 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 Добре. Време е да сложи началото на моето приключение. Да! Тук ще се опитам да оцелея без никаква храна и вода в тази забутена точка на света. На това дърво има нещо, което искам да взема. Каква находка! Нещо, което рядко се случва да намериш на борово дърво. Дай ти, бе! Наки, бе! Да. Тихо, умно. Убих го. Но ще трябва да го изям сурово. Се опитам да се изкача малко по-нависоко, за да разбера къде се намирам. Има нещо в храстите! Ще използвам моето тайно оръжие срещу него. Добре, че бехме на високо. Мисля, че е време да си направим лагер за борба с тази заплаха. Това е моят лагер. What's up, Dad? Смятам, че лагерът ми се получи доста добре. Каква конструкция. Мисля да го направя на 2 етажа, но нямаше. Зад мене, нали? Време е да сложим край на суринамската панда карамфилоза. Разбрахме ли се? Добре, свърши работа. Браво.